Юлиан Андреев, квалификация 1, Българиен Functional Fitness, елит. Сега ще го прецакам, няма да му качим и ние ще му спра видеото. Ето тук са тежестите, 15 стандартно, 2,5 кг, ето тук за макса, половинки, ето ги добре познатите, двойки, 1,5, 20 кг, ето тук на лоста също, 20 кг. Какво не си подиграте? 2,5, 15, 5. Абе, ти се подиграш ли, бе, Мърло? Подиграваш ми сега? Охо! Сега спирам клипчето. Край. Замина. И това беше края на видеото. А от тук почваш, бе. Абе, брат, чакай, бе. Нико не дева да си тръгне, бе, стой, бе. Ела, помогни, бе. Ела, помогни, бе. Извиняваме се, от линия забравихме най-важното линията. От началото 2 метра до щаните. Това е. Аре, махай. Мале, бе, ние на обяд ще седнем на коле, бе. Да. Какво ще седнете, бе? Нали разбра? 12 метра и минута. Добре. Аре, бате! Секунда. Оправяме. Добре. 10 секунди. Слушаш ме мене. 5, 4, 3, 2, 1, давай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40 секунди си до момента. 11, 12, 1, пул с двата крака. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, последно, двата крака, 12. 30 секунди имаш, брат. Според мен може по повече да ги траскаш. Аре, бате! Убивай ги! 10 секунди. Брат, можеш и 13-14, брат, имаш Мегдан. 5, 4, 3, 2, 1, давай! 1, 2, 3, 4, и в чола да скача, да не забравя. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40 секунди си до момента. 11, аре, момче, 12, 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, последно 12, 25 секунди ти остават. Добре си, бате. Само надпускай клапата. Добре, подготвиш се, имаш 10 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Айде машина. Дръж 9. Айде, момче, давай. 10. 11. 50 секунди си. 12. Айде. 1. 2. Ползвата крака. 3. 4. 5. Да, вземе, да. 6. 7. 8. Супер си, момче! 9. 10, айде последни 2, 25 секунди. 11, хубаво с двата крака. Внимай, бат, светли! Добре. Това е. 15 секунди, бат, те. 2 пъти още. Айде, стискай зъби. Айде, пак 12, 10 секунди. Ако можеш да натиснеш за още 1, 2, ще са ти важни. 5, 4, 3, 2, 1, ти си. Айде. 1. 2. 3. 4. Дръж. Давай. 5. Изпоти си на мокри лости. 6. Изпоти си на мокри лости. 7. Давай, айде. 8. Добре. 9. Аре, момче. Давай. Давай. 10. Давай. 5 секунди имаш, айде. 3. Давай, ще ги направиш, бе. Едно щеш да го направиш. 1. 2. 3. 4. Ползвата крака. Давай. 5. Пускай долу. 6. 7. 8. Давай. 9. Аре още 3. Давай. Аре, бате. 10. Аре още 2. Имаш 20 секунди. Давай. Трябва да ги затвориш. Хубаво с двата крака. Хубаво скачи с двата крака бъртото. 10 секунди, брат, последно. Айде. Айде, няма да е много лесно. Давай. Имаш 5 секунди, брат. Айде, горе. 2, 1. Давай. Айде. 1. Давай.
2. Айде, стискай зъбите, давай, точно така. Айде, то рун ти стиска. Айде, давай. Ама падаш, 3. айде. Много си силен, лут, айде. Давай. 4. Фащай, бе. Айде, бе. Механично, айде, движи сам. Давай, 45. Айде. 5. Имаш време, бе. Айде, давай. Аз чух мокро, бе. А той нарика колпа. 4. 5. 45 секунди. 6. Айде, момче. Много време имаш, 40 секунди. 7. 8. 9. 10. Айде, последни 2. Много време, Юка. 11. 15 Последно. секунди, Юка. 12. Какво слагаш? 10 секунди. Не. Не съм сигурен, също стана по-добре. Зависи малко магнези, брат. Айде, добре учил при възрастните, брат. Виж, животно възстановяваш. Това не е друго. Не бързай. Имаш много време, брат. Почини си, служи си хубаво магнези. Според мен трябва да прави статистици. На него и това го изглежда. Да направи статистици, там щаните му са намокли много. Да, бе, да, това момче да изчерпи. Да, бе. Тя му беше горе, ама го изпусна. Точно да се вема не Малко шанс и пъзден човек. Давай. Трябваше да работиш с такова. С китници. Аре, бате, да те видим тука. Колко си як? Имаш много време, брат. Няма за къде да бързиш. Добре. 11:45. Остават ти 5 минути и 10 секунди. Вече. Трябваше да му дадем такива ръкавелки. Да, бе, на китници, да. Аз не знам, що не прави с тях. Предположих, че мога да стане. Поне надолу да ме слизи. Той се Да, много се поти. Да. Че, Луци, айде! Силен си! Там, тръж. Браво. 90. Колко стоиш? 95. 6. По-добре 6, брат. 1 кило е. Е, там са, половинките. Това ли? Не, това са 2. Ето ги, така, служи тия, че тия се виждат. Добре, 13 минути до момента, още 4 минути остават.
Явен си. Супер силка! Айде. Там са, дръжа. 100 пъти по-добре от право. Браво! Айде. Чуден, брат. 101. Добре, момче! Убивай ги! Не, това е едно. Май не е Нико Василев. Айде, сега. Тия колко са зелените? Едно. По 1 килограми си. Точно така и става 102. Брата, ма напише нищо на тях. Кила става 102. Брат, служи от половинките, бе. Две по половинки. Две половинки, така. Ама така става 97. Две по половинки. Пипна, брат. Ще му кажеш после... Да. Така. Мале, добре, че имаме две такива, че иначе е пастет. Добре, че имаме по 14:30, остават ти още 2:30. Предостатъчно време да ме биеш. Два опита планирай поне, брат. Чао! Чао. Ето тя каза. Да. Женицата тя е най-готвената, брат. Браво, бе! Нико Василев. Май не Нико Василев. Зад камера. Аре, бате! Аре, як! Правиш ги! Дръжа! Браво, машина! Слагай! Айде, слагай. Колко стои? 105? 106? 107, бата! Така! Не, ти прекали. Не. Има ли право да прави така? Има ли право? Само да питам, има ли? Не, 107,5, бе, брат. Айде, 107. Дай му очилата да ги сложи, бе. И тях да ги слага, бе. Слагай очилата, бе, Юли. Добре, брат. Супер, имаш 1,20. Юли беше много хубав опит, да знаеш, имаш много. Айде, дойде самочувствието, айде. 1,10, почини си хубаво. Много добре ги направи. Сега ще направи, тия ще има време свои 110. Аз така. Ама няма да има 10. Що? Ще правиш още един опит след това. Няма 10, чакай да дигам. Ще има 10. Какво няма ги дигна? Айде! Ще дам 10, бе. Ние 10 ще ги разбим веднага. Аре, бате! Време има, брат. 45 секунди. Знам, До че- края. До края. Няма много. Залагай ги, брат. Аре! Залагай 10-ките. Няма да стане, няма смисъл. Много малко време. Аре! 40 секунди, брат. Ето ги! Дръж! Имаш време, брат. Аре, ще стане. Там са, спокойно. Имаш време. Спокойно. Аре, ядоси се 20 секунди. По същия начин, Юлка. Супер съки. Това беше за 110. Това аз направо на страх. И аз. Аре! Ето ги, дръж! Горе! Браво, момче! Супер! Уби ги, слабак! Нищо не ставаш, моля ги Знаеш, спуснеш, брат, бе! кой е страна с коляното? Направо не мога да повярваш. Големите много. Заключи се. My name Юли Василев. Пай се, Си верно, че направиш. ето ги, щипки, една половинка, втора половинка, 1 килограм, 2,5, 5 килограма, 15, 110 само да мога да ги стабилизираш. от същата, от тук абсолютно същото, ето, двете половинки, 2,5 и така. Ей го е. Аз изтрих клипчето. Паде!